Здравейте, това е Бизнес Дейли по телевизия Европа. Аз съм Димитър Вучев. Това е новото икономическо предаване на телевизия Европа. Казвам новото и ще продължа да го казвам до края на първата седмица на предаването. Започнахме в понеделник и, както се досещате, не е третото издание на нашето предаване. Отново да насочим поглед към темите, които коментираме. В първата част на предаването винаги при нас е предприемач от различна сфера. След малко ще видите една интересна сфера сме подготвили този път и поне по мое мнение е доста важна. Във втората част на предаването коментираме актуални икономически или финансови теми и за финал колегата Николай Лефеджиев, чието предаване темите започва веднага след новините в 17.30, влиза тук в студиото, за да коментираме какво ще следва в неговото предаване. И както отначало обявих, интересна тема, предприемаческа, но с един такъв нюх на култура, при нас е режисьорът Стилян Иванов. Здравейте, добър ден и благодаря за приятната покана. Благодаря за поканата. За да насочиме поглед към културата, но под един различен ъгъл, този път в сферата на предприемачеството. Да кажем като за начало, възможно ли е да се прави бизнес в сферата на културата тук у нас? По принцип, опити да се прави бизнес с култура винаги са съществували, не само у нас и по света, защото знаем, че продължава времето това, което може да се финансира. Колкото и несъвместимо на пръв поглед да изглежда култура, финанси, не трябва да се лъжим, че всяко нещо изисква средства. Изключително важно. Може би, за да е ясно на аудиторията, така да дадем два исторически примера за начините, по които по принцип се е финансирала културата и изкуството, или може би пък в началото да кажем за яснота на зрителите, че под култура ние ще разбираме всичко това, което включва изкуство, образование, вярвания, обичаи. Въобще това е, което отличава човека от животинския свят. Това е, което го кара да се самоосъзнае. Затова и смятам, че темата култура, финанси е изключително важна. Не само основополагаща, можем да кажем, за човешката цивилизация като цяло. Но ето да се върнем в историята. През 13 век в град Коня, Кейкобат, владетел на Селджукската империя, кани бащата на Руми, един известен, може би най-известният ислямски поет, и му предоставя всички удобства, за да може той и семейството му да се заселят, да направят медресе, училище, да образоват младите хора и не само младите, хората, които искат да се образоват. И всичко това е за сметка на държавата. Тогава, в 13 век, в Мала Азия. Още тогава е започнал. Да. Много преди това има такива примери, но се спирам конкретно на този пример, защото преди години правих филм за Руми, за Мевляна. Така да се каже, живота му е изследван и показан в моя филм «Дервишите, мистиците на Истока». Да, сигурно си имаме доказателство, че това нещо се е случило. По този начин е съществувало. Може би да отворим скоба, за да пак да поясним на аудиторията. Според исляма Бог се проявява навсякъде и затова те изключително много държат на образованието. Насърчават астрономията, защото Бог е сред звездите. Насърчават математиците, защото Бог се изразява в математиката. Също така насърчават хората, които пишат поезия, защото Бог е в думите. Митични са, но реално е истина. Големите подаръци, които владетелите ни изтока давали на поетите, само срещу едно добро стихотворение, един поет е осигурял живота си до края на дните си. Това, разбира се, има и политически нюанс. Защото... Как да кажем? Когато културата подкрепя, така да се каже, политическата класа, това е един плюс за нея. Да, но трябва много да се внимава културата да не премине в пропаганда. Факт. Тънка е границата. Тънка е границата и всъщност, да, изкуство е това, което създава и споделя художествени образи, но художествени образ е този образ, който ни вдъхновява към добро, или ако използваме терминологията на античния свят, образи, които ни вдъхновяват към любов, не само физическа. А пък тези образи, които всяват страх и омраза, това са образите на пропагандата. Най-елементарно казано, можем много в дълбочина да влезем и даровен, но това е достатъчно ясно за аудиторията. Два века по-късно след приведения случай от Коня в Флоренция, всъщност виждаме какво правят медичите, те почват да подкрепят изкуството, тогава е времето на Леонардо. Всъщност тук вече не държавата, един преуспял род от банкери започва да спомага така високи образци на изкуството или на културата като цяло, да го наречем. За радост още ги има там в Флоренция, тези и региона, всички... Има ги по целия свят, но да се пренесем към нашите към ширини, да, за да си дадем сметка, че нито първия, нито втория модел работят тук, към днешна дата. Защо? Защото днес в България все още няма закон за меценатството.
аз имам 45 документални филма и нито един от тези филми не е финансиран от държавата, нито от общини. Винаги те са намирали финансиране чрез спонсори или меценати. Като, може би, трябва да дам за пример, най-известната фамилия меценати в България, това са Ташкови. Това не е реклама. Не по никакъв фирмата, начин, абсолютно. Това са добри примери. Хубаво е да ги казваме. В частност Гергана Ташкова, която от години финансира всякакви проекти на изкуството, които и допадат. Става въпрос не само за моите филми, тук говоря и за музика, тук говоря и за сценични изкуства. Разбира се, има и други, но те са малко, а и не са, нямат интерес да го правят, защото ти разбираш от икономика и аудиторията, предполагам, това, което те, нямат стимул, те правят, така да се каже. Общо взето го правят от любов към корените си, към България, за това, че искат нещо да се случи. Как един закон би улеснил това нещо и би го стимулирал? Така както е в целия свят. Това, което някой влага в областта на изкуството, трябва да бъде признато за разход. Защото инвестицията в културата е всъщност инвестиция в бъдещето. Тогава, когато бизнеса отделя средства, финансира филмови проекти, театрални спектакли, дори образование, тогава всъщност се инвестира следващото и последващото поколение да бъдат и по-грамотни. И всъщност няма да изпадаме в ситуация като тази. Твои гости тук, предполагам, са коментирали или ще коментират, че един от основните проблеми днес в България е липсата на кадри. Но не става просто само за кадри, специализирани в една област. Това са кадри, които да бъдат грамотни в потреблението си. Нали, ако те имат желание да заведат семейството липса си някъде... Липса на базова обща култура, можем да го кажем така. Която се възпитава и която се създава. Това, което се случва от друга гледна точка от страна на държавата, то е доста бутафорно. Разбира се, всяка година Национален филмов център и различни общини, Софийска община. И като цяло Министерство на културата. Да, отделят милиони, провеждат се едни конкурси, да кажем за последните 10 години би трябвало да има създадени 50 документални филми и парите за тези 50 документални филма са изразходвани, но аз не мога да изброя... Сумата не е малка, между другото. Да, но аз не мога да изброя тези документални филми. Получава се така, че... Къде е проблемът? Ами един определен кръг от хора, тази година са жури, друг кръг от хора кандидатстват за финансиране. Следващата година тези, които са получили финансиране, са жури, пък тези, които са раздавали финансите, кандидатстват. Всъщност много пъти това е повдигнало в публичното пространство и разбира се, пресилено стои да кажа, че това е въпрос от национална сигурност и трябва и едва ли не и специализираните органи да се вземат с разследване. Кои са хората, при какви обстоятелства са похарчили тези пари. Разбирам, че в областта на културата и на изкуството такива физически измеримите аспекти са трудни. Не можем трудно, да кажем толкова е високо, толкова е тежко, толкова е цветно или безцветно. За един е хубаво, за един друг не е. Да, но тук все пак стои въпроса, кои са хората, защо едни и същи хора винаги взимат средства. Една моя идея, която преди години още бях изложил в гилдията на режисьорите, беше, че когато се изразходват публични средства, държавни и общински, тези средства трябва да бъдат изразходвани само за хора, които току-що са завършили, млади хора, които все още не са се изразили, хора до 30 годишна възраст. Те да могат да кандидатстват, да получат подкрепата на държавата и на обществото, да си изявят някакъв старт. Шанс, старт и нищо повече. Защото е нелепо след 30 години ти да разчиташ на държавата да даде пари нещо да направиш, че ти ако до тогава не си успял нещо да направиш, на моите ли пари ще разчита, за да се изявиш? Разбира се, това е само повод за дебат да направим, но има трети... Темата е много важна, абсолютно. И е важна заради поколенията талантливи, изключително талантливи оператори, режисьори, драматурзи, монтажисти, осветители. В България работят хора, които боравят със светлината с майсторлък. Само че те много малко могат да се изявяват. Дори аниматорите, имаме няколко класа завършили анимация, които знам, че работят за чужди продукции от тук, от България, или пък пътуват в чужбина, но те нищо не правят за нас, за тези, които живеем тук в България. Има един трети път, така да се каже, за финансиране на изкуството. Да кажем художници, хора, които създават невероятно красиви картини, но тези картини трудно се продават. Било заради това, че нямаме възпитанието да купуваме картини. За България на купуването на картина е излишен лукс. Да, абсолютно. И ето да кажем Поля Новакова е една художничка, която прилага нейните картини в бита. Тя прави ето блузи като тази, като много други, в които вплита нейните идеи за българските корени и българския дух в нашето ежедневие. Защото нейно веро е, че това не може да остане в скриновете на бабите. То не може да си умре с така, както
постепенно умира и затихва фолклора. Трябва да влезе някакси в употреба, да бъде полезно, така да се каже. И това, и тук вече е тази личната инициатива, която човек се чуди, добре, де, какво да направя аз с таланта, който имам, защото, нали, споразумяхме се, че изкуството е това човек с да прегне творчество и технически умения, за да сподели идея. И да, при някои хора това се получава, намират начин как това да го направят, но искам да се върна към началото на разговора, да кажа, че поединично спасяването не води до нищо добро. Да, един талантлив художник, който е така малко по, как да кажа, по-пробивен, той ще намери как да направи своята изява. Ще направи, да, чанти, тениски кълъфи за книги, ходил си по изложение, да, виждаш колко са креативни и какво правят. Но къде стои обществото? Къде сме ние, които носим отговорност за това да развием културата и в частност изкуството? Мое впечатление е, че хората приемат това като един вторичен ангажимент. Техен, т.е. едно нещо, което евентуално бихме могли да решим като проблем в бъдещ етап, когато решим по-базови неща. Вярно ли е това нещо? Ами това е точно толкова невярно. Не е мое впечатление, генерално впечатление. Разбирам, това. Но това е точно толкова невярно, колкото беше твърдението преди 15 години. В България тогава нямаше закон за защита на животните. Аз направих една документална трилогия за кучетата и хората. Дискутирахме много с тогавашните народни представители и политици, които първи аргумент беше: нека да оправим положението на хората, след това ще оправим положението на животните, което е абсолютна демагогия. Защото грижата за тези, които зависят от тебе, в конкретния случай, животни, това е също как ти се отнасяш към тях, е същото как се отнасяш към децата, към старците, към бездомните, към инвалидите, към тези, които също имат нужда от твоята помощ и от твоята грижа. Така че искам да кажа, не можем да кажем нека първо едното, пък след това другото. Нещата върват паралелно. Ако искаш да бъдем още по-интересни на аудиторията и още по-крайни. Винаги искаме. В съжденията си, ето ще вземем за пример Истанбулската конвенция, срещу която всички в момента викат. Нека първо да направим това, пък после друго. Разбираш ли, тук се получи нещо много абсурдно. Образно казано, фашисти и болшевики, маскирани като патриоти и социалисти, поставиха под въпрос не Истанбулската конвенция. Те поставиха под въпрос основни европейски ценности. Те тъкнаха на преден план неща, които липсват в конвенцията, но тогава умните хора трябваше да кажат, добре, де, дори да липсват тези неща. С какво? Личният живот на един определен кръг от хора пречи на живота на останалите хора. Ние говорим за държава, която не е религиозна, светска държава, в която хората, които си плащат данъците, трябва да имат равни права. Не е ли така? И от тук насетне се повдигна един въпрос, който някакси се замете под чергата и никой не обърна внимание. Какво беше общото впечатление? Такова се оказа общото мнение на мнозинството българи? Общото мнение, и дори тук ставаше въпрос, ако си спомнеш за референдум за или против Истанбулска конвенция, ми да припомним на въпросната дама от политиката, която искаше този референдум, че ако иска референдум с 100% за, трябва да бъде, примерно, референдум на тема битовите абонати да плащат ли електричество. Отговор ще бъде, разбира се, че не. Това е демагогия. Все пак държавата стои начело на обществото, нали, тези, които ни управляват, и те трябва да задават ценностите, към които се стремим. Тук не става въпрос за такива или за унакива. Не говориме, не трябва да влизаме в частния случай, а трябва да гледаме принципа. А принципа винаги е такъв. Когато живееш в една светска държава, хората трябва да имат равни права. Стига с това, което правят, не пречат на останалите си. Разбира се, че, нали, това е водещото. Но тази конвенция така разбуни духовете, толкова много хора се намесиха в обсъждането, че изпуснахме най-важното нещо. Каква ценностна система имаме? Хората казаха, нашите корени са еди какви си. Да, ама нашите корени предполагат жените все още да бъдат с забратки. Това е според българската традиция. Разбира се. Пак според българската традиция, само до преди години жените не са имали правото да гледат мъжете в очите. В присъствието на мъже те трябва да стоят прави. Единствено жена, която е в извъндетеродна възраст, има правото да седи в присъствието на мъже. Това трябва ли да бъде, нали, нещо, което ние да се връщаме към него, защото е в нашата традиция? Разбирам, ще търпи, вероятно, някакво развитие. Темата постоянно ще се връща, така че вероятно ще имаме още поводи да дискутираме. Понеже ни остава малко време до финала, аз искам да кажа обаче за един друг проект, онлайн телевизия в сферата на културата, който реализираш ти. Последните няколко години, можем да кажем, с какъв успех има един такъв проект? Телевизия TV Art, разширение TV Art.info.
е в интернет пространството от 2009 година, дълго време беше и в кабелната мрежа на България. Прекъснахме излъчването в България по простата причина, че трудно събираме таксите, които ни дължат кабелните оператори. И всъщност телевизията в момента остана само в интернет средата, която има достатъчна посещаемост. Защо съдиме, че това е така? Когато искаме да снимаме в големи музеи, да, или да присъстваме на откриването на различни експозиции, които са от световно ниво, ние всъщност пишеме само няколко реда и изпращаме линк към телевизията. Организаторите в рамките на 24 часа намират време да погледнат какво представлява телевизията и веднага връщат отговор с покана. Подобни проекти няма, не би, тук не в България. Не, няма. Аз няма, се досещам. Няма, дори такава телевизия няма по света. А има ли нищо за такова нещо? Тази телевизия е интересна с това, че не съдържа в себе си гласови коментари. Изключва политика. Телевизията представя в 100-секундни видеоклипове различни културни и природни забележителности. Всъщност в 100 секунди ние представяме египетските пирамиди. Да. И веднага след тях, на принципа на случайен достъп в нашата програма, следва 100-секунден клип с картини на Владимир Димитров Майстора. И веднага след това в 100 секунди представяме на кулминацията от постановка на Бълшой театър. Всъщност това са различни видове изкуства. Да. Но зрителя осъзнава времето, в което живее. Време, в което целият свят е като един малък град. И ние имаме достъп до всякакъв вид информация, всякакъв вид развлечение и всякакъв вид вдъхновение. И от тук нататък е само наша отговорност. Какво от това, което ни заобикаля, ще изберем, за да ни култивира. Старата Абсолютно. Поговорка, която казват в една стая, ако има мед и нещо развалено, и стаята има пчела и муха. Пчела, ясно е, да. Да, какво ясно е развитието? Кой къде ще отиде? Така че нека да кажем, с което не уневинява медиите, нека да кажем, че да, в публичното пространство има всичко, в културния живот на света има всичко. Наш избор е към какво ще се насочим. Много благодаря, Стилян Иванов, режисьор и предприемач в сферата на културата. Беше при нас. Ние продължаваме с реклами, след което новини и отново се връщаме в студиото.